В общините, за които отговаря Бюрото по труда в Смолян, има търсене на работна ръка, категорични са от дирекцията. Има доста фирми, които издирват много работници, като тук мога да кажа в сектора на производството, в сектора на шивашката дейност, сферата на хотелиерството. Но и не ни отговарят хората, които са регистрирани при нас, на изискванията, които имат работодателите. Пример за подобна ситуация е търсенето на заварчици и механици в региона. Квалифицирани кадри в тази сфера обаче нямало. 20 работници се търсят от една фирма, където не можем да намерим подходящия профил и квалификация. Според Кьосева е необходима по-голяма синхронизация между професионалното образование и изискванията на работодателите. Ролята на бюрото по труда е на посредник и трябва да се включат и други институции. И поради тази причина започнахме инициативата да можем всички, които отговаряме или имаме нещо общо с този пазар, икономика, да може да се синхронизират специалностите. В същото време високо квалифицираните специалисти, които се регистрират в бюрото по труда, много бързо се реализират и биват наети.